Здравейте, приятели! Днес ще направим един ритуал, чрез който ще се изцеляваме от всевъзможни негативни сценарии от сегашния си живот, семейни сценарии, родови сценарии, които пречат в живота ни да бъдем успешни, благополучни и щастливи. И това са мъжете, това са жените, това сте вие, това е вашия партньор, или това сте вие, това е вашата партньорка. Или мъжкото ви и женското ви начало, ако нямате партньор. Също така. Това е вашата съдба, която вие носите. Това е неговата съдба и отговорността, където си я носите. Ако сте мъж или вашия партньор я носи, активираме отговорността на женското начало за женския си живот. Активираме мъжкото начало за да носи своята мъжка доля или отговорност. И тук поставяме между вас двамата съвместната отговорност, изцелението от егоизъм на мъжкото и на женското начало между партньорите също така. Ритуалът е подходящ за всички, без значение имате или нямате партньор, защото това изцелява всички отношения в живота. Не само в любовен план, а във всички отношения. И това е моста, мястото на срещата, която висшите сили са предупредили, за да се срещне мъжкото и женското начало, т.е. да се срещнем с любимия ни човек. Тук се свързват нашите пътища и се възстановява любовта между женското и мъжкото начало за споделена и прекрасна любов и родствени души. И сега започваме да изцеляваме мен и всички, които ме слушат. Моите близки, техните близки, мой род, техния род, мой любим и любимите на всички, които ме слушат. Изцеляваме се от прекомерна мечтателност, изцеляваме се от ревност, изцеляваме всевъзможни програми за прислуга и егоизъм, когато единия партньор тъпчи другия. Изцеляваме се от всякакви негативни програми, които са дошли по линията на нашите баби, по женска линия, от бащин и майчин род. Изцяло се активира това изцеление. Изцеляваме се от зависими отношения, като се изцеляваме от зависимостта към нашите родители, както и нашия партньор се изцелява от зависимите си отношения към своите родители. Изцяло се изчиства тази програма на зависимост. Изчиства се негативното влияние на мен и всички, които ме слушат, от бащата на принца, т.е. на мъжкото начало, от мъжка страна или на нашия партньор, и от бащата на принцесата, т.е. от женското начало. Изчистват се всякакви програми на незрелост и всички пречки, блокажи и препятствия, които пречат на мен, всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род, техния род, моето мъжко начало, моето женско начало, тяхното мъжко и женско начало да съзрее. И се изчистват всякакви програми на незрели отношения във всички сфери, аспекти на живота. Всякакви магични въздействия и сценарии, в които се намесват трети лица и всевъзможни магиоснически истории се изчистват. Тук се изчистват всякакви разрушавания, програми на разрушени семейства, както и появата на доведен баща.
на мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род, изчиства се всякаква програма на загуба на родител. Всякакви програми за раздели се примахват от мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род. И всякакви негативни програми и сценарии от родителите на принцесата, всякакви програми на умора, на отчаяние, на депресии и на борба, когато се борим срещу вятъра и нямаме резултати, или се борим да заслужваме любов. Това се изчиства. Всякакви програми на сълзи, всякакви програми на неодобрение от родителите се изчистват. Примахват всякакви съперници, всякакви негативни програми, които са дошли от нашите дядовци, както на нас, така и на нашите любими в матрицата на любовта. И тези програми са във всички сфери: за бедност, за нещастие, за злощастие, за изневерие, за вредни навици. Всичко се изчиства. Всякаква стиснатост, както и страх от бедност, както и срещане на такива партньори, които са стиснати. Изцеляваме се от всевъзможни бисове, изчистваме се изцяло и се освобождаваме от всевъзможно негативно кълдесло, видесло, видмасло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни поръчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, всички негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Анулират всички договори и контракти с тъмни сили и се изцеляваме от всевъзможни същества и служители на мрака. Аз и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род, техния род, изцяло се освобождаваме от всевъзможни астрални структури, гробишни структури, демонични, бесовски, дяволски, адски структури, както изцяло се освобождаваме от духа на злото. Благодарим от всякакви програми на манипулации, от всякакви сценарии и повторения, народови сценарии, където се рода манипулира нас, прекъсват се тези канали, през които тече такава енергоинформационна програма, както и всякакви манипулации и манипулатори се изчистваме. От всякакви такива въздухари, плюнчовци, които ни обещават различни неща, нищо не правят, от такива партньори и партньорки се изцеляваме. От такива развратници, жинкари или жени, които обичат да ходят по много мъже. Изцеляваме се от програмата изневяра и предателство, от лицемери, от такива, които играят, нестабилни и несериозни хора, емоционални насилници се изцеляваме, от всякакви програми на безразличие, когато каквото и да правим нашия партньор и не иска да ни обръща внимание или не ни цени, от всевъзможни спектакли. Спектаклите са това, когато имате насреща си неуравновесен партньор, който непрекъснато ви вкарва в емоционални кризи. Днес ви иска, утре не ви иска, или ви вкарва в триъгълници, или в ревности и всячески играе различни роли, за да ви обсебва. Изцеляваме се от всякакви негативни отношения и програми за вражда с братя и сестри. Изцеляваме се от всякакви страхове да бъдем в сянката на другия, както и от такива комплексирани партньори, които ни мачкат или не искат да бъдат с нас, защото ги е страх, че ще бъдат в нашата сянка. Изцеляваме се. От всякаква загуба на родител, майка, изцеляваме и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род, техния род. От всякакви травми от наказания, както и желанието да наказваме другите. Благодарим или нас да ни наказват. От всички негативни програми за негативни отношения и проблеми с братя, от негативни програми и сценарии от майката на принцесата, изцяло се освобождаваме от всякаква негативна карма, матрици и родови влияния и сценарии, които ни карат да повтаряме съдбите на нашите предци, както се унищожава всякакво нарушаване на нашата воля. Благодарим.
Възстановява се правото на избор и свободната воля на нашата душа. Всякакви програми и въздействия на самота се примахват. От егоизъм се изцеляваме аз и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род, както и нашите партньори, и да не попадаме на такива егоистични партньори. От всевъзможни съперници се изцеляваме и програми за съперничество. От програмите за мамино момченци или таткова дъщеричка. Примахват всякакви програми, в които има несъвместимост на родовете. Ако вие имате в момента партньор, се примахва всяка несъвместимост на вашите родове, а на тези, които нямат партньор, спираме да привличаме партньори, които не са съвместими за нас. Благодарим! Примахваме всякакви битки и сражения и трудности от нашите животи, всякакви програми на мъки, трудности, нещастия, сложности, безпаричие, страдание, болести, всичко, което превръща живота в борба и сражение. Изцеляваме се от всякакви програми на тирания, на насилници, на хора, които не ни уважават. И това е емоционално, сексуално, физическо, психическо, енергийно насилие. Всевъзможни такива програми унищожаваме и се изцеляваме от такива хора и последствията. Примахваме всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери и аспекти на нашия живот. Отварят се пътищата на любов, здраве, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация, като се примахват и всички програми на сложни, тежки, кармични отношения, както и на сложности в любовта и проблеми при избирането на партньор или проблеми в комуникацията с други хора. Примахват всякакво неразбирателство, скандали, нещастия, обиди, травми, активира се взаимно разбирането и хармоничните и щастливи отношения. Примахват се всякакви програми на измама, предателство във всички сфери, аспекти на нашите животи и се възстановяват верните и искрени приятелства, партньорства и отношения с близките ни любими хора. Изцелявам мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род, техния род и нашите партньори от мързел. И спираме да привличаме и унищожаваме всякакви такива програми за привличането на използвачи, на мързеливци и търци в нашите животи. Не само в любовен план, а и в приятелски план. Благодарим! И тук се примахва всякакви негативни програми за лоша свикърва, за негативни отношения с майката на принца и родителите на принца. Благодарим! И върху тях слагаме нови програми за вярност. Вярност не само в любовта, а и в приятелството, дружбата и между членовете на рода. Благодарим! Сватба. Благодарим! И успешно сключване на сделки, щастливи партньорски отношения. Благодарим! Мир и хармония в бащиния дом, изобилие, благополучие, просперитет. Благодарим! Раждането на деца. Благодарим! На раждането на деца и внуци. Благодарим! Придобивка на движимо, недвижимо имущество, материален просперитет, благополучие и успех. Благодарим! Споделена истинска любов. Благодарим! И не само в партньорските отношения между членовете на рода, както и в приятелския кръг и обществото. Активираме безусловната любов. Благодарим! Заинтересоваността, флиртовете, правилните взаимоотношения, където мъжът е завоевател, ухажва и действа. Изцеляваме се от всякакви пасивни и смотани партньори, които за нищо не стават и такива звередни навици. Получаваме благополучие, просперитет, успешна кариера, както и такива партньори с успешна кариера, материален достатък и изобилие. И от ден на ден процъфтяваме. Получаваме партньор, който да ни носи на ръцете, да ни уважава, да ни обича, ние да го обичаме
и да има взаимна споделена любов, благополучие и просперитет, щастливи сексуални и семейни взаимоотношения, както и уважение в обществото и високо обществено положение. Възстановява се силата на хранителя на домашното огнище, възстановяват се връзките на мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род, с хранителите на рода, възстановява се семейното щастие, вярност, разбирателство, благополучие, просперитет и се получава непробиваема защита, възражда се цялостно рода. Благодарим. Постигаме аз и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род, техния род, зрялост. Благодарим. Побеждаваме всичките си страхове, всичките си дракони, всичките проблеми, всичките си врагове. Активира се за мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род. Победа над всичко. Аз и всички, които ме слушат, сме победители. Получаваме помощ винаги, когато се нуждаем от всички. И от висшите сили, и от любимите хора. Срещаме такива отзивчиви истински партньори, които искат да се грижат за нас и да си помагаме, когато имаме нужда. А това се активира и за вярно истинско приятелство, както и в каквато и ситуация да изпаднете, вие ще имате помощ. Получаваме щедрост навсякъде и в работен план. Получаваме високи и постоянни доходи, богати и щедри клиенти и цялото изобилие в материални блага за мен и всички, които ме слушат, се изсипва върху нас. Получаваме успех в кариерата, в финансите, в начинанията, в бизнеса, във всички сфери, аспекти на нашия живот. Ще имаме щедрост в чувствата, щедрост в уваженията, щедрост в благополучието. Получаваме защита от висшите сили и получаваме партньор, който да ни защитава, както и мъжете се превръщат в защитници, поемат правилната си функция да защитават и обгрижват жената и да могат да имат и да могат да поемат отговорност за нея. Както и получаваме защита от всякакъв негатив, намираме правилна работа, защитени сме от закони, от всякакви беди, нещастие и всевъзможни травми. Благодарим и сме защитени на всички нива, на всички тела, на всички жития, бития, времена и измерения, във всички минали животи по рода и сегашния живот, както и от всички минали животи по рода и сегашния живот, във всички сфери аспекти на нашия живот. Благодарим! Жените получават истински, сериозни поклонници, които да имат сериозни намерения, да са романтични, отговорни, качествени и достойни мъже, а мъжете получават истински жени, които да ги харесват и да привличат и да могат да имат правилно партньорство с правилна жена, която да им е вярна, да ги обича и да ги уважава. Активираме взаимната грижа и разбирателство, където се възстановява закона на равновесието и получаваме възможност да имаме взаимна грижа, уважение и споделена и хубава любов с нашия партньор, както не само с нашия партньор, в семейството, с децата, с родителите и с близките ни любими хора. Благодарим! Възстановяват се равните отношения, където всеки е цял и всеки е независим. Възстановява се целостта на мъжкото и на женското начало, както и на мен и на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род, и се възстановяват правилните партньорски отношения, не само в любовта, а на работа, в семейството, в приятелството, където всеки уважава всеки и всеки уважава пътя и мнението на другия човек. Възстановява се съвместимостта на родовете, т.е. да привличаме само партньори, с които сме съвместими, за здрави и хубави отношения, за материално благополучие, просперитет
щастие и хармония, за създаване на здраво и щастливо семейство, за създаването на общ щастлив дом в мир, любов, хармония, благополучие и просперитет, семейно щастие, споделена любов, съвместимост емоционална, психическа, сексуална и за придобивки на материални блага, за движимо, недвижимо имущество, за постоянна работа, за високи постоянни доходи, за здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация, мир, любов, просперитет и благополучие. Примахват се всякакви обиди между партньорите, изцеляват се всякакви его състояния, в които срещате хора, които не умеят да ви искат прошка, както и вие се изцелявате от състоянието, в които не признавате грешките си и не получавате прошка. Възстановява се мира, хармонията и разбирателството във всички сфери, аспекти на вашия живот, не само с партньорите, с родителите, с децата и с приятелите. Благодарим! Възстановява се успешната бременност на всички, успешното раждане на деца, както и новите начинания. Помните ли, на мен ми се падна на Нова година, на късметчетата, когато теглихме, не на Нова година, а на бъдни вечер, ми се падна бременност, аз родих своята школа. Защото с децата вече съм приключила, аз вече ще чакам внуци, така че да му мисли сина ми, но това означава не само раждане на деца, а раждането на успешни нови идеи и начинания за всички нас. Благодарим! Получаваме поощрение от висши сили, получаваме признание от всички за това, което вършим. Ние можем да бъдем гордо за своя партньор, гордо за своето семейство, за своите родители и живеем в уважение и изобилие, радост, щастие и късмет. И имаме щастлив съвместен дом с най-подходящия човек, с който искаме да бъдем или висшите сили ни изпратят. И е най-добрият вариант за нас, както в нашия дом има мир, любов, хармония между всички членове на нашето семейство и на нашия род. И тук ни се отварят всички пътища за здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Това са любовни срещи, пътешествия и изцяло се отварят пътищата за сбъдната любов и благополучие. Благодарим! И какъв е резултат от този ритуал, който направихме? Какво ни очаква нас в живота? Какви положителни промени започват в нашия живот след този ритуал? Получаваме наградите, които сме заслужили от Хазиел. Също Хазиел отговаря за нарушаването на нашите защити и всички, които са ни вредили, ни плащат със своите блага и права. Мелахел е успешна промяна в живота във всички направления. Той е вятър на промяната към позитив. Той дава новото начало и трансформира нашия живот. Шекина възстановява женското щастие, женската сила, майчинството също. Асалях ни дава високо обществено положение, високи доходи, уважение и благополучие и просперитет. Разиел семейно щастие, раждане успешно на деца. Езалел ни изцелява от всевъзможни депресии и от всевъзможни негативни състояния, травми, нещастия, които се случват в нашия живот. Той ни утешава, дава ни вдъхновение, помага ни да си намерим работа, дава ни идеи как да излезем от трудните ситуации, ни помага да ги осъществим. Това е енергията водач, който ни извежда от нищетата, от проблемите, изтрива нашите сълзи, утешава ни и ни извежда на нов път, на ново ниво. Благодарим! Нитхаях е знанията, интуицията, развиването на езотеричните способности. Благодарим! И той прави всичко тайно явно. И ни предпазва от злоупотреби, от предателства, от измами, кражби, пречи да сключваме такива
неправилни сделки. Той е този, който ни предпазва от различни неща, които в момента не знаем и най-често на него му се сърдим, когато нещо не се получи така, както искаме, но той обикновено ни предпазва от някакви нещастия, защото ние не знаем. И след време той е този, който казва, ви дава прозрение и вие си казвате, добре, че така стана тогава. Благодарим. Ананхел е отключването на таланти, способности, възможности, обучение, дипломиране. Ананхел помага на човек да бъде себе си, да се забавлява, да има хобита и да бъде щастлив. Благодарим. Ахаях примахва всичките нещастия от мен и всички, които ме слушат и ги връща там, откъдето са дошли, на тези, които са ни ги изпратили. Ариел примахва всички негативни влияния, всички блокажи, прегради, препятствия от всички сфери, аспекти на вашия живот. Примахва всичкото негативно кълдаслов, видаслов, витмасло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, всички негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахва всякакви привороти, отвороти, отсуди, разсорки, присушки и негативни влияния, които изкривяват нашата съдба, възстановява нашите пътища, отваря изцяло пътищата ни на любов, здраве, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Ловях ни дава творчество, успех, просперитет, идеи в мащабен план. Той помага да сътворим нещо, което в началото, дори да е малко, да стане нещо голямо. И го прави така, че да остане завинаги след нас, т.е. ние да оставим следа. Ако планираме да построим къща, ще я построим и ще оставим на нашите деца. Ако творим нещо, то ще остане за поколенията. Ако пишем книга, ще станем известни. Нали? В този аспект Ловях помага. Шавакиян възстановява връзките с висшите ни сили, висшия ни аз, както ни изцелява от всякакви болести, зарази, от всякакви нещастия на физическо, психическо, емоционално, енергийно ниво и ни защитава от всякакви всевъзможни нещастия, злополуки, злощастия и врагове. Благодарим. Задкиел наказва всички, които са се гаврили с нас. Обикновено, знаете ли какво прави Задкиел? Аз това съм си го видяла по мен. Мен винаги ме пращат на правилното място, за да може правилният човек да постъпи лошо с неправилния човек и да си го получи. Без значение дали това е в приятелски план, дали е в някакъв друг, финансов и прочее, когато изпращат специално хората при мен, за да си намерят майстора. И това важи в любовен аспект. За най-такива елементарни неща. Такива хора, които са ми си писали приятели, прицакали са ме, постъпили са лошо с мен, използвали са ме, те не могат да се оправят. До сега получава се така, че срещам такива хора, които до сега са безчинствали, безнаказано и им се е разминавало и точно сблъсъка с мен им активира кармата и ги потапя в блатото. Затова Задкиел е тази сила, която ви използва като проводник, за да може много хора да си го получат. И обикновено, когато сте били такъв проводник, после получавате възмездие, получавате блага и най-важното е вие да бъдете в такава увереност, че ако сте проводник, т.е. на висшите сили, и че вие после ще имате награди. Аз ви казвам, един път се беше случило така, че като бях по-малка, бях случила на един такъв човек, който се запознах с него и беше много активен, че ме харесва и прочее. В момента, в който почнах да се срещам с него, изведнъж се оказа, че не е свободен и че е такъв, който не уважава изобщо жените. Това беше една кратка среща, защото много бързо го изритах. Но след мен, тъй като беше много нагъл и реши да ми се подиграе, че аз съм била тъпа, смотана, била съм наивна, такива смотани като мен, където вярвали в истинската любов и прочее, гениално. Всички ги цакали, голяма подигравка беше.
но този човек беше много богат и много успешен и за една година банкротира след мен. Такъв потоп го удари, че загуби абсолютно всичко и се превърна в един голтак. И в момента, доколкото съм чувала за него, работи живее като в Холмс, търси си богати лелки да го издържат. Такъв му е живота в момента на тоя. Така че не се страхувайте от никой, Задкиел наказва всички, които са се гаврили с вас, вас ви утешава и ви дава награди, възмездие, утешение. Благодарим! По същия начин, като се върна, са ми изпращали магиосници точно на мен да ми направят нещо, за да може да си го получат. Дали магично, дали да ме измамят, дали нещо да ми отнемат, няма значение. Това е Задкиел. И винаги знаете, че после има компенсация, а той дава тази компенсация. Сихиях ни изцелява от духа на злото, от енергийни вампири и се активира портал на изцеление, затваря всички портали към нисшия астрал, към света на мъртвите и към на черна магия, колдовство, закрива всички магични битки, сражения, нападения, както и примахва всички канали, жгути, присоски, по които към нас тече някаква негативна енергия, примахва всички енергийни вампири, човешки, астрални, изцяло се изцеляваме от обитателите на астрала и съществата от нисшия порядък. Портала остава активен до пълното изцеление и освобождение на мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род, от обитателите на астрала и от всички структури, програми, енергоинформационни програми, подпрограми и всевъзможни матрици, същества и същности, които крадат нашата енергия, като връща всичката ни открадната енергия. Благодарим и възстановява всичките ни енергоинформационни структури. Римиел е този, който наказва. Той работи с Задкиел по принцип и това е гръм Божий. И гръм Божий, между другото, наказва така, че е неотменимо. Той сляга на кармично ниво и неговото наказание не може никой да го отмени. И затова сега се сканират всички врагове, които се намерят в моето пространство, в пространството на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род, мой любим човек, техния любим човек, сканират всички сфери, аспекти на нашите животи, здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация и се намират всички врагове, всички, които са ни вредили, и се извършва 100% обратка на негатива, безвъзвратна и завинаги. И ние молим Римиел да се открие нашата негативна енергия, която се намира някъде в пространството и която ние сме разпространили във всички наши минали животи, по рода или в сегашния си живот, аз и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род, и да я обнули и да я превърне в изобилие, здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация, както и всичката енергия от магичните битки и сражения, която е генерирана през вековете, и да я превърне в любов, благополучие, просперитет, здраве, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие за всички нас. Благодарим! И да ни помилва от всякакви наказания, които може да сме извършили някога. Благодарим! Рафаил е този, който ни изцелява. Тези, които имат проблеми с здравето, започват да се изцеляват. Тези, на които не могат да им намерят диагнози, успешно ще им намерят диагнозите и ще се изцелят. Махасиях е личната реализация, цялостност, развитие, помага ни да си намерим мисията в живота, да осъществим, да намерим правилната работа, правилните партньори, правилните приятели и да сме в мир, хармония, да получаваме знания и да учим да се развиваме и да израстваме. И Елео дава споделена любов. Натанаил поставя всички врагове на мястото им и ги вкарва в програмата при възпитание. Ориел връща любовта, радостта, щастието, късмета, финансовия просперитет, семейното щастие, благополучието на всички нас. Мизраел възстановява правилните контакти, събира
събира неправомерно нарушените партньори, възстановява правилните отношения в семейството, с децата, с близките, с правилните приятели, навсякъде където има неправда и неправомерно разрушаване на отношения, Мизраел ги възстановява, както и ни помага да срещнем правилния партньор, възстановява всички наши правилни контакти, правилната работа, правилната покупка, абсолютно всичко да е правилно в нашия живот. Анаел възстановява съюзите, приятелските, любовните, семейните, всички правилни, хармонични и любовни съюзи. Иремях ни изцелява от вредни навици, от зависими отношения и от всякакви страдания и депресии. Ябамях връща резултат в нашия живот, така че каквото и да правим, всички труд, който полагаме, да бъде успешен и да имаме резултат. Т.е. отиваме да търсим работа, получаваме работа. Успешна. Работим, ценят нашия труд. Полагаме някакви усилия да работим или да имаме бизнес, имаме високи доходи. Във всичко Ябамях помага. Полагаме грижи за децата си, те ни уважават, има резултат от тези грижи. В партньорските отношения навсякъде да има резултат. Касиел е закона, той намира всичките магиосници, колдуни, всичко ни редно, всичко ни законно и наказва, извършва се 100% обратка на врага, безвъзвратна и завинаги. През Касиел всеки му своето се прибира, за да си го отработва и да израства. И се закриват всички магични войни, спорове, вражди и се изцеляваме от карма. Благодарение на Касиел. Благодарим. И Елиел ни дава любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация, щастливи партньорски взаимоотношения, разбирателство и хармония в дома, успех в кариерата, яркост, дава ни очарование, красота и мир и разбирателство във всички сфери аспекти на нашия живот. Сахиел възстановява финансовите ни потоци, високите и постоянни доходи. Гавриил е благата вест, той дава благата вест на всички, които чакат нещо да се случи, раждане на дете, намиране на работа, обаждане от любим човек, абсолютно всичко се дава. И Метатрон възстановява нашата матрица на съдбата, която беше доста стабилно нарушена. Вихях ни дава победа срещу врагове, в съдилища, в институции. Той извършва 100% обратка на врага, безвъзвратна и завинаги, наказва магиосниците и колдуните. Озел ни изцелява от всякакви вредни навици, от депресии, от суицид, от ниско самочувствие, от нервно хранене, от хазарт, от всякакви зависимости ни изцелява и възстановява и всякакви психологически отклонения, примахва всякакви шизофрении и всякакви изкривявания на психиката, възстановява изцяло душата и структурата така, както Твореца ни е създал. Благодарим. И Михаил ни дава защита и възмездие. Възстановява се закона на равновесието, на правосъдието и не се страхуваме от никой от нищо. Благодарим. И какво ни очаква в любовен план? Очаква ни да бъдем императрици, т.е. ако сте жена, очаква ви сериозна връзка, сватба, раждане на дете, намиране на партньор, уважение, сдобряване с любим човек. Ако сте мъж, получавате императрица и в мъжете и жените се развива и активира женската сила и женското начало се изцелява. Получаваме изобилието на планетата, на цялата Вселена. Тук се сбъдват нашите мечти, радост, благополучие в любов и в семейен план и се освобождаваме изцяло от мъките, скандалите, страданията и нещастията в любовта, както и от зависимите отношения. Разбитото сърце, разочарованието, мъката, сълзите заминават и се възстановява щастливата и споделена любов. Благодарим! В работен план, работен, учебен, кариерен план, при много от вас ще има промяна в позитивен аспект, ще
Нали, ако работите, ще имате възможност да смените позицията с по-висока или да смените работата с по-хубава. А ако нямате работа, имате възможност да приключите с миналото, да оставите безпаричието и безработицата зад гърба си. Тук ви очаква светло бъдеще. Тук се показва, че всички трудности въобще в финанси, в обучение, в работа и кариера си заминават и се отваря нова врата и възможност да промените направлението си. Вашата задача е да действате. Тук се показва, че през този период ви се дава възможност да балансирате, да бъдете мъдри, да се научите да не споделяте, да избягвате скандали, конфликти и негативни влияния в живота си. Жрицата, това е уважение, когато получавате уважение на работното място и успявате да блеснете с всичките таланти, които имате. Имате защита също така и придобиване на много нови знания, жрицата. Приключвате с трудностите в финансов план, изчезват финансовите проблеми, имате възможност да смените работата, на която не ви плащат добре, с по-хубава. Учите се как да реагирате, тук се добива една амбициозност, ще имате творчески идеи, за да можете да действате напред. И мага, т.е. ще бъдете независим. Тук, ако имате собствен бизнес, се показва, че трудностите преминават и вие излизате на едно ново ниво, където ще придобиете някакви знания, за да можете да продължите напред и трудният период остава зад гърба ви и започвате да контролирате всичко, успявате да сбъдвате всичките си идеи и проекти. Там, където има забавяне на пари, защото тук има забавяне на финанси, ще дойдат, който чака помощи, който чака изплащане по договори, задържани пари ще се случи. И дори след този период, който преживеете, ще можете да направите разширение. В здравословен план и енергиен преживявате в момента много дълбока трансформация. Придобивате нова енергия, изчезват депресиите, нещастията, сълзите, мъките, дискомфорта и се учите как да се радвате на живота. Преживявате такава трансформация, където започвате живота си на чисто, забелязвате, че от ден на ден имате все повече енергия, гледате на живота по-леко и забелязвате как спирате да се ядосвате и да страдате на неща, на ситуации, неща, които преди са се случвали и влизате в хармония. Сега се учите да живеете по нов начин. Тук в здравословен план богиня Хиката излезе тук, богиня Мара Марена, това са богините, които отговарят за живота и смъртта и се показва, че който има проблеми с безплодие, това се примахва, очаква ви успешно износване на плода, успешна бременност, успешно раждане на деца, който страда от някакви болести, които са сложни, това е изцелението и намирането на пътя, и който има панически атаки, психологически проблеми, депресии, всичко си заминава и вие получавате нови енергии за нов живот и се учите как да живеете по нов начин и ставате император, т.е. възстановява се изцялото здравето, излизате като победители от всеки проблем и съответно тук се показва, че се изцелява и мъжкото начало и се обединяват мъжкото и женското начало. Така, и какво ще ни предстои? Изцеление от всякакви мъки, обиди, сродни, разрушават всички неправилно построени отношения, магии, проклятия и всичкия негатив, който изредихме тук и ритуала, който направихме, успешно разрушава абсолютно всички негативни програми, всичкото негативно кълдаслови, дъсловидмасло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, заби, зло, слова, дела, мисли, всички негативни, всевъзможни програми, подпрограми, структури, програми, всевъзможен род и произход, матрици, подселенци
вампирски канали, жгути, карма се разрушава и се изцелява. На мен всички, които ми слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род, от всички наши минали животи по рода и сегашния живот, примахват всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери и аспекти на нашия живот. Отварят ни си пътищата за любов, здраве, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерни на реализация. Успешно се разрешават всички наши проблеми и се възстановява нашето благополучие, просперитет, дървото на живота, щастие, хармония. Благодарим. И нашето самочувствие, благополучие, успешна кариера и привличането на правилни партньори и възстановяването на партньорските отношения не само в любовта, а и в бизнеса, в дружбата и във всички направления. Благодарим на висшите сили. Благодарим. И една карта изненада от Изида. Мъжката потенция, мъжкото начало се изцелява. Значи мъже, които имат проблеми с потенцията, или жени, чието партньори имат проблеми с потенцията, това се изцелява. А това е възстановяване на мъжкото начало и възстановяване на отношенията с противоположния пол. Това е за мъжете, това беше за жените, за мъжете това е мъжка сила, победа в начинанията. И тук успешно се освобождаваме от миналото, от карма, от негатив и отиваме към светлото бъдеще, където ни очаква здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация и успешно продължаваме рода си и осъществяваме всичките си мечти и планове. Благодарим, благодарим, благодарим. И на вас, приятели, ви пожелавам всичко и ви очаквам с добри новини. Чао, чао!